Основната идея на инвитро училището е да даде повече информация, така че тя да бъде достатъчно достъпна за пациентите, защото това е един проблем, който е изключително много разпространен. Много пациенти се притесняват, защото са за първ път се сблъскват с този проблем, не знаят кога да потърсят помощ, не знаят всъщност има ли проблем, няма ли проблем, как трябва да бъде решен този проблем. Така че идеята да бъдем полезни максимално, информацията да бъде на такъв език, че да бъде максимално достъпна за пациентите и да бъде професионално естествено предоставена. Инвитро училището ще се проведе под формата на беседи с различни специалисти от инвитро сектора. В този сектор сме няколко репродуктивни специалисти, акушерки. Всичко това ще подберем въпросите, които са най-често срещани и нещата, които се интересуват най-много пациентите, така че ще може да, ако има някакви допълнителни неща, да бъдат задавани.